Стартира Ариана Аматьорска лига 2012. Връщам се към 16-те отбора финалисти, които се класираха за заветния финален турнир на Ариана Аматьорска лига 2012. През изминалите месеци всеки един от тях достигна заслужено от тази последна решителна фаза, след оспорвана борба в регионалните кръгове на първенството. Сега предстои най-трудното – турнир между най-добрите аматьорски отбори на България. Както и през миналата година, когато наблюдавахме равностоен финал на високо ниво, очаквам и през тази година да станем свидетели на качествен футбол от най-добрите футболисти и любители в България. В този край на този финал ще се проведе и заключителният спектакъл – приятелски демонстративен двубой между шампиона на Ариана и професионалния шампион на България. А един от всички състезатели ще има шанса да изкара няколко седмичен пробен период в лагера на футболния шампион на страната. И кой знае, турнирът Ариана Аматьорска лига има всички предпоставки да излъчи нова футболна звезда, част от професионалния футбол у нас. Пожелавам успех и спортен късмет на всички отбори. Само в Ариана Аматьорска лига 2012. За повече информация Ариана БГ.